Твой ден се завръща след рекламите. Време е да стъпим на политическия терен. След края на консултациите, каква е равносметката? Има няколко предложения с варианти за правителство, без ясно обединение и мнозинство около никое от тях. За първия мандат от ГЕРБ СДС предлагат правителство на малцинството. ДПС за сега не коментират втория мандат, защото смятат, че трябва да има подкрепа за правителство с първия. Продължаваме промяната Демократична България се обявиха за опозиция. За третия мандат на масата вече стоят няколко предложения от Възраждане за анти-ГЕРБ и ДПС правителство. БСП има такъв народ, са на едно мнение, че трябва да се сформира експертен кабинет. А най-малките в парламента величие видяха в решението в програмно правителство. Сега е ход отново на президента, който трябва да връчи папката с първия мандат на ГЕРБ СДС, но те заявиха, че няма да водят нови преговори за подкрепа. Предложението за правителство на малцинството остава. На фона на всичко това, лидерът на партията Бойко Борисов съобщи за информация за сериозна заплаха срещу него. Репортаж на Мариана Турманова. След като получат първия мандат, от ГЕРБ СДС ще направят опит за редовно правителство, но няма да преговарят за подкрепа. ГЕРБ ще предложи правителство на малцинство, тъй като това са заявените позиции, червени линии от всички партии. Така че какво не ви е ясно повече и какво има да преговаряме? За да бъде одобрен кабинета обаче, освен подкрепа от ДПС, които вече заявиха, че правителство трябва да има с първия мандат, са необходими още поне 6 гласа. Не желая никой от другите партии, особено подобни, да ни подкрепят, ако не е партия. Това е лъжа, 100% лъжа, че който и да е от ГЕРБ е разговарял с някой, е лепа да напуска групата си. Така прогнозата за успех не е оптимистична. И всички се готвиме за избор, защото няма как да дойдат такива 6 човека, освен ако не е някакъв ингелък, както се казва на жаргон. Ще предложа правителство на отговорността. И ако изгледат ПП и ДБ, кажат, че го подкрепят, или партия с физиономията си, че го подкрепя, тогава ще избегнем изборите. От Продължаваме промяната Демократична България са непреклонни. Ние по отношение на ГЕРБ и ДПС ще бъдем опозиция. Няма никакви основания да се очаква, че ще има разделение в групата. Това, което виждаме, е непрекъснати опити за интриги от всички страни. ППДБ отказаха да коментират варианти за третия мандат, но Атанас Атанасов отново повдигна темата за засилената охрана на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. В същото време не каза защо и той самият е под защита. Мен ме охранява жандармерия и какво са обстоятелства, които мен не може да ме питате и не мислете, че на мен ми е комфортно. А лидерът на ГЕРБ обясни, че е получил информация за сериозна заплаха. Има много сериозен сигнал от една от най-влиятелните служби в света за най-високата степен на заплаха. Борисов определи като спекулации медийни публикации, които твърдят, че заплахата може да идва от председателя на ДПС. Всичко друго бях чул за Певски, но това вече ми дойде в повече. И ме притесни, защото когато Алексей Петров се зае да се направи сглобка, той успя. Сега това би било с един куршум два заяка. Певски, след като сме се скарали, едва ли не е заподозрян. Единственото, което мога да кажа, как си го обяснявам аз, е категоричната подкрепа за Украина. От ДПС не коментираха темата. За новините на Нова, Мариана Турманова. Време е за коментари в студиото. При мен са журналистът Асен Генов и политическият анализатор Кристиян Шкварек. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Добър ден. Сега дайте да започнем от там, господа. Видяхте ли нещо, някаква оригинална идея от тази цялата седмица на преговори или всичко е клише до клише? Правителство на отговорността, каза, че предложи Борисов. Извинявайте, но правителство на безотговорността, аз не съм чул до сега някой да предлага. Най-оригиналното нещо, най-оригиналната хрумка, която видях, беше тази на Костадин Костадинов, който подаде ръка не на кой ден, ами на Продължаваме промяна Демократична България. Просто той каза, че дори бил водил преговори. Даже бил водил преговори с знаменити лица, консенсус, и важни лица консенсус. От тази. Впрочем, ние извън шегата, това действително беше много оригинален ход, тъй като спортмен ги хвърли в някакъв шах. Те казваха и категорично има едно зло в България, това е ГЕРБ и ДПС, те не трябва да управляват, всичко, което трябва да се случи, трябва да се случи така, че да няма такова управление, като по този начин си постилаха възможността няколко години да бъдат хард опозиция на, нали, в кавички, мафията, която е взела властта. И следващия момент изведнъж излиза Костинов и каза, щом е така, щом най-голямото зло са ГЕРБ и ДПС, дайте да ги спреме, дайте да направим заедно фронт срещу тях. И те бяха в ступор, нали, защото според мен не го очаквах. Най-голямото зло са, ама не с вас. Ама с кой тогава? Това беше интересно. Беше оригинално от страна Възраждане, защото според мен той им торпилира тази хард опозиция, която можеха да бъдат в рамките на следващите няколко години. Господин Генов?
Оригинално определено няма и да, продължаваме да наблюдаваме диалог между политиците, само че е опосредстван, еднопосочен, през телевизионните екрани и през обективите на камерите. За мен ключовия въпрос, важният въпрос, този, който би могъл евентуално да събере или да отхвърли някаква подкрепа, това е въпросът какво ще прави този кабинет, програмата на кабинета. Значи, ето в момента имаше скандали сутринта в Народното събрание, свързани с еврото, приемането на еврото. Приема се закон за еврото и така нататък. Но ние не виждаме в този кабинет, предложенията за този кабинет, първо не ги виждаме какво ще прави и второ да речем тази точка не я виждаме. Предходните кабинети, включително и господин Василев, дължат на обществото отговор на въпроса за това кой всъщност беше отговорен за процедурата по приемането на еврото в България. Ако приемем, че има съгласие на достатъчно голяма така, спектър от българските политически партии в тази посока. Има предвид и това, че, например, ясна информацията и това самите банкови среди не го отричат, банките вече са били започнали да настройват своите системи, софтуер и така нататък, свързани с прехода от лев към евро. Но политически това се говори, казва се като основна теза, водеща, която ни обединява така наречената евроатлантическа цел, една от тях, нали, е приемането на еврото, но политически действия в тази посока не виждаме. Тоест, ако сега говорим за някакъв експертен кабинет на националната отговорност и колективната отговорност и какво ли още не беше това, споделената отговорност, трябва да знаем каква отговорност иска да споделят. Отговорността за какво? 10 точки. И тогава вече Борисов ще има и основанието и правото да каже, ние предложихме това, но те ни отказаха. Заявява се, че са за по-нататъчна интеграция на България с Европейския съюз, но не действат фактически така. Сега сме още на ниво, наистина, предизборното говорене от улиците, от площадите, мафия. Нужно ли е за някакво нормализиране на политическия диалог, за да се стигне до момента, в който ще седнем и си говорим за програми? Възраждане, например, изглежда, че се позиционира като все по-нерадикална партия, защото когато тръгнеш да кажа, да обясняваш, че ще преговаряш с Продължаваме промяната на Демократична България, да. Влизаш определено в традиционните партии. Не, категорично. Възраждане правят според мен една трансформация в партия, която вече е диалогична и способна да седна на масата и да преговаря за управление, в което те не са взели 51% от вота, както сега беше винаги. До момента, в който влезаха в парламента, там мантрата беше... Също всички сме, докато не вземем 51%. Буквално 3 дни преди новото им предложение. Да, буквално 3 дни. Сега за първи път, откакто те са в парламента, вече казват, може би можем да управляваме с някой, без да сме взели 51% от вота. Това е нормализация. Причината, според мен, ако трябва да отговоря на Асен, защо е почти невъзможно в момента да се седне и да се направи едно програмно, една така програма, какво искаме да постигнем като държава, около която 10 точки или колкото да било там да се обединят повече от една партия. Е просто защото в България в момента няма национален проект. Няма национална цел. Няма национална идея. Ако обединението беше такова след освобождението, ако социализма беше такова 45 години, после беше евентуално, да кажем, влизането в НАТО и Европейския съюз, тези неща бяха постигнати. В момента няма, България е държава, която няма национална идея, айде да го кажем, която да изпълнява, около която всички да са обединени. С извинение пак към Асен, не може еврото да е това. Не може Шенген. Прекалено дребни са те, прекалено технически, прекалено несериозни са тези теми. Докато в България не се седне и не се направи нещо друго, не кабинет експертен, не 10 точки, докато не се седне и не се проведе голям национален разговор, каква в момента, във втората половина на прехода и във втората половина на 21 век, ще ни бъде въобще националната цел, докато не се проведе този разговор, аз мисля, че тази политическа криза ще се репликира през няколко години. Асене, нужно ли е това задължително правителство, състояние на правителство на всяка цена? Сега чуваме постоянно някакви такива изрази, които от България е нужно правителство, България е нужно това, България е нужно това. Няма нищо лошо в изборите, напълно сме наясно с този момент. Но правителство на всяка цена или супер нестабилно правителство, което би било правителство на малцинството, не е ли по-добре да минем просто през още ни избори? Или те ще произведат същото? Аз не съм, далеч не съм сигурен и убеден, че ни нови избори ще променят съществено картината, така че този въпрос да бъде решен и може би от това пък накара Борисов, провокира Борисов да предложи екстравагантни идеи, свързани с това победителя да печели някакъв бонус, нали, за да може да формира мнозинство самостоятелно в парламента или така наречения гръцки модел. Но отново аз дадох еврото като частен пример. Една цел, нещо, което може да бъде определено като някаква управленска политическа цел. Да, напълно вярно е това, че ние нямаме в момента супер цел или свръх цел. Това е факт. И да, наистина, може би след края на комунистическия режим идеята да се върнем сред общността на европейските народи беше такава обединяваща супер цел или свръх цел.
и тя се реализира почти в пълна степен през членството ни в НАТО и в Европейския съюз, но сега сякаш тези последни няколко стъпки остават на втори план. Например, една качествена, квалифицирана, добре платена и високопрофесионална армия, да речем, каквато би трябвало да бъде българската армия в състава на НАТО. Тази национална цел също я няма като част от общата свръхцел. Добре, и към двата. Не прекаляваме ли с тази идея за обединението за общата цел? Добре, каква не. Е общ, каква е голямата цел, пред която си постави Полша, Чехия, прибалтийските държави? Кое може да кажем там, че беше, ето сега, има следим това? Една голяма разлика с тези държави. Те излезнаха от прехода, излезнаха от бившето разделение изток-запад, ляво-дясно в този 90-тарски смисъл и си влезнаха в нормалното, естественото, което е за всяка една модерна европейска държава разделение, което е либерално-консервативно. И следователно там има две цели. За консерваторите в Полша, за които аз впрочем, с които работих 4 години подред като представител на ЕКР, има една национална цел държавата си. Държавата им. За либералите има друга. Този модел е ясен, ти знаеш какво избираш, знаеш коя от тези две цели гониш. Също е в Америка. Ако гласуваш за републиканците, ако гласуваш за демократите. Също в момента е в Франция. Затова там виждаме какво се случва с десницата с Люпен, където да речем всичко пък се върти около миграцията. В България кое е? В България живеем в едно политическо безвремие, защото още една част от политическите партии мислят, че е 92-та година. Друга част мислят, че е 2004-та година. Живеем в едно време, в което нямам никаква представа в момента каква е координатната система на българския политически спектър. Едни ми казват статукво промяна, други ми казват изток-запад. Всяка една от тези координатни системи не пасва напълно в момента на нашия модел. И аз мисля, че това е защото ние, за разлика от другите източноевропейски държави, не можем да си завършим прехода. Завършването на прехода е когато координатната система стане нормално. Това, което в момента е навсякъде, във всяка една модерна европейска държава. Глобално, локално, либерално, консервативно. Разказа за някакво единство, т.е. размиване на границите между партиите е много вредна дистопия. Даже не е утопия, е антиутопия. Тъй като няма как това да стане. Аз съм убеден, че ние тук в това студио можем да развием абсолютно противоположни, диаметрално противоположни и все пак валидни тези по някакъв важен за обществото ни въпрос. В този смисъл, този проблем би могъл да бъде решен само единствено, ако партиите наистина, политическите лидери, излезнат от този разказ за политиката, който наистина е уличния разказ. Мафия, антимафия, кой какво краде и откъде го краде, дали от петрола, дали от асфалта, дали от бензина, нали? Този разказ той може би е валиден, но на едно по-долно ниво, на по-горното ниво на политическия разказ трябва да говорим за политически идеи. И да, за съжаление, българският политически разговор е деидеологизиран. Наистина, факт е тези важни оси на разделение, Запад-Север, защото Москва е на север от София, или Запад-Исток, да го кажем по-разбираемо, пределите на свободата, това е консервативно-либералния разговор. Но нито консерваторите, нито либералите отхвърлят свободата като основополагаща фундаментална ценност на обществения живот. Нали, това е ясно, това не трябва да го забравяме. А пък понятието либерализъм идва от англо-френско-латински езичните... Свобода. Свобода, точно така. И сега, да се върнем към това какво в момента се случва. Именно липсата на този идеологически разговор в политиката ни оставя на това по-ниско стъпало на уличните крясъци и на уличното възпроизвеждане на разказа за политиката у нас, за съжаление. Тези ваши два отговора, част ли са от отговор на въпроса защо хората отказват да гласуват? Политиката по принцип е битка за умовете и сърцата на хората. Трябва по някакъв начин да въодушевиш хората, трябва да ги ентусиазираш. Отказа на политическите партии да изберат идеология от едната или от другата страна, част ли от това нещо? Аз, например, мога да кажа за себе си. Аз имам една дясна идеология, особено икономически погледнато, просто няма за кой да се хвана по този начин, по който би било при една такава обстановка. Време ли е българските политически партии да си кажат, добре, хубаво ние, хубаво сме рационални, хубаво сме прагматични, обаче все пак политическите проблеми изискват политически решения, те винаги са от едната или от другата страна, или от ляво, или от дясно. Категорично е така и вижте. Един просвещенски такъв мит беше, че като дойде демокрацията, предимно рационално, предимно ума ще води хората до урните и те ще избират на база на това, че са прочели програмите на партиите и са решили сега ще вървим в този път и така нататък. Аз съм на мнение, че това не е, нали, не само аз, това не е точно така. Това, което казахте, второто е по-правилно. Сърцето, душата. Това, което разпалва хората, това ги докарва до урните, това предизвиква предимно политическия конфликт в държави, конфликт в добрия смисъл на думата, демократичния конфликт в държави като Франция, като Англия, като Германия, да разпалиш огън в душите на хората с някаква визия. И тук въпросът е каква визия представят нашите политически партии. На последните избори каква беше визията, която трябва да разпали господавателя, примерно на ГЕРБ?
ходят по страната Ева Майдел и Мария Габрел и говорят за InWave Summit и за чарджери и за зелен преход. Нали? Невероятна визия. Просто на мене сърцето ми почва да гори и решавам да ходя да гласувам за тях. Какво разпалиха като концепция в душите на своите избиратели ППДБ? Онези са лоши, Денко беше реванш, добър. Реванш. И виж реванш, ама реванш с едни плакати, които ти обясняват как изглежда единия премиер, как изглежда другия. Това също не разпалва. Много сте прав, когато казвате, че основната причина, според мен, поради която в момента на урните не отиват избиратели, защото няма политически партии, които да разпалят някаква визия, някакъв пламък в душите им, освен, и тук ще кажа нещо странно, защото през последните няколко дена страшно много се излива срещу величие. Ми величие направиха точно това. Ми величие направиха каквито и да са, странни да са, екзотични да са. Величие с някакви замъци, с някакви истории за история, за минало. Те точно това направиха. Те начертаха картина много и тя разпали. Много бързо след това обаче влязоха в бъдат. Ами да видим, да видим. Обаче все пак това е обяснението, впрочем, защо те успяват. От последните минути. Много ми харесва разговор за философията зад политиката, обаче ще трябва да го върна долу на ниско ниво. Ниско. Господин Борисов от преди малко. Ако нашите избиратели сега на следващите избори положат максимум усилия и изкараме над 80 депутати, ще поемем отговорност. Той ще стана премиер. Заявка за премиерство. Той се опитва, може би, наистина да събуди у своите избиратели мечтата за четвъртия мандат на Борисов като премиер. Нали, но Борисов самият... Тук по линията на вдъхновяването на умовете за неговите избиратели... Разсъждавам в тази посока, на тази плоскост. За тях това може да и разпали в душите. Но самият Борисов, от друга страна, трябва да си даде сметка, че вече не е онзи доста по-млад, преди 15-20 години мъж, с добра физика, с черния кожен шлифер, нали, с бурсалиното мафиотското, джентълменското бурсалино и пистолета втъкнат, нали, в панталоните. Той не е този образ вече. Неговият политически образ вече е коренно различен и мечта трудно би предизвикал, освен някакъв много специфичен сегмент у избирателите на ГЕРБ. Така че тази му заявка, според мен, е в духа на това, което той каза. Идеята му за промяна на системата, да въведем гръцката с бонусите. Ако има 80 и да речем получи бонус 20, нали, ето ти ги 120. Или логично обаче, Борисов много се върна на премиерския пост. Ще се хвана за твоята дума за Борсалиното. Това е всъщност шапка мафиотска от 40-те години. Нали, знаеш как се проверява дали истинска заешката кожа? Като я увиеш и я прокараш през един пръстен. Ако излезе в същата форма, е истинско Борсалино. Борисов беше прекаран през много халки до момента и въпреки това продължава да излиза победител. Не е ли логично той да поеме отговорност? Какво значи победител? Логично, въпросът е, че ти поемаш отговорност, когато имаш силата да го направиш. Когато имаш тези, т.е. това говори за 80 депутат, очакваше се ГЕРБ да стигна 74-75 депутати на тези избори. Оказа се, че кампанията им беше сгрешена, спаднаха с 150 000 гласа, влезнаха в величие и те отнеха 2-3 депутати от тях и не се получи това, което според мен щеше сега да се говори. Това, което той сега прави заявка за след следващите избори, всъщност сега ще се говори, ако те бяха между 75 и 80 депутати. Не се говори, защото тази кампания според мен беше сгрешена тяхната, а беше сгрешена, връщайки на това, което казахме преди малко. Не разпалваш някакъв пламък в душите на своите избиратели, като им говориш за брюкселски директиви и още от същото, още Урсула фон дер Лайн. Борисов победителя. Това е мит. Борисов спря да бъде победител, когато изгони своята изборна машина, струва ми се, Цветанов, когато се раздели Цветанов. Струва ми се тогава, видимо ГЕРБ се развива по един специфичен начин надолу. От 1 милион и 100 хиляди избиратели до колко са сега техните? 500 и нещо, да. 550-60 хиляди избиратели. И това е двоен спад. И тук на дневен ред идва отново, струва ми се, разговора за политическото лидерство. Партия, която съществува само докато лидерът ти е жив и способен да я води, може да се показва по телевизията. Това сме го виждали, аз го помня в късните години на Брежнев в Съветския съюз. Нали. Той беше почти такъв биоробот, нали, който го показваха наляво надясно. В България политиците нямат този навик и нямат това умение, то не е нито вродено, нито научено, да поемат отговорност. Единствено, може би си заслужава да се обсъди действието на Христо Иванов, който каза, излизам от политиката, заем се с партийно строителство и наистина го направи и напусна всички възможни публични роли в партията си, включително и като депутат. Другите обаче ни обясняват как някой друг винаги им е виновен за нещо. И Борисов сега ни казва, окей, той не казва, другите са ми виновни, той казва,
малко ни дадохте, дайте ни повече и другия път аз ще се върна по-силен от всякога. Ама този разказ вече очевидно последен не хваща доверие. Отказа на политиците да поемат отговорност, въобще по-скоро неспособността им да поемат отговорността и въобще да съставят нещо смислено. Разширява ли така ли, че отворената рана върху тъканта на обществото от гледна точка на обединението на хората? Очевидно имаме разлом. Очевидно имаме разломи по няколко големи теми. Имам усещане, че се връщаме в началото на 90-те години. Политиците ускорят ли този процес и докъде може да стигне той? Не съм сигурен, че имаме разломи. Чак такива тежки. И то, че те се още повече се преекспонират или че се показват в политическото. Тъй като ако имахме разлом, ако имахме тежък разлом, ако имахме разлом, който се представлява на политическата сцена, хората щяха да гласуват. Аз не съм съгласен, че Цветанов е причината за спада на ГЕРБ. Аз мисля, че Корнелия Нинова е причината за спада на ГЕРБ. Защо? Защото Корнелия Нинова направи така, че една партия, която имаше винаги около 900 до 1 милион гласа БСП, се срина. ГЕРБ винаги бяха, тези, които пазат да не дойдат комунистите. Те имаха своят антипод, те имаха враг. Не. Когато врагът ти се срине, спихне под управлението на Корнелия Нинова, ти вече нямаш заради кого да си там. Ти няма как да кажеш на избирателите си, гласувайте за нас, защото иначе ще дойдат кои. Господин Геров, кои... И с това завършвам. За това мисля, че по-скоро нямаме проблемата, че нямаме разлом. Стигнахме ли до момента, в който простите правила на пазарната икономика без конкуренция няма да напредвам, важат и за политика? В голяма степен да, но аз искам да предпазя, може би, нашия разговор от едно грешно завършване, грешен финал. И то е следния. Да разпалиш мечтите не винаги е в добрия смисъл на думата и не винаги е правилното действие, защото мечтите могат да бъдат просто илюзии. И тук, ако величие имаха някаква възпитаваща роля спрямо възраждане, защото те все пак бяха по-човешкия образ, по-нескандализиращия и по-нетърсещия скандал образ на политика, разказващ илюзии и продаващ илюзии, защото величие са това на този етап. Нали? Те още не са се заявили какъв точно профил имат, но вече говорят за това през техния вдъхновител и неговите публични изяви в интернет. Говорят за това как децата ни се хранат с отрови, които ни продават по магазините. Говорят за това как се разграбва и умишлено се унищожава България априори цялостно. Ангро се говори по този начин. Това е вредно. Говорят за това как ние в София, видите ли, презираме, моя думата, но се отнасяме неуважително към хората от провинцията, така наречената. Това са неща, които вероятно имат доза истина, но те са вредни и невалидни, грешни политически тези, именно защото те разделят на базата на емоцията обществото. А за да не го разделяме обществото на базата на емоцията, трябва да има рационален подход в политиката. И да, ако имаш качествено предлагане, ще имаш търсене. Ако свикнеш да купуваш ментета, ще купуваш ментета и ще живееш с ментета. И струва ми се, може би за финал, ние сме все още на фазата на менте политиката, на менте политическия разказ и на менте политиците в България, които не искат да направят крачката към професионалния политически разговор. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Кристиян Шкварек и Асен Генов. Опитахме се да си поговорим малко по-различно от по-различни ъгли за политическата криза в страната. Предстои да разберем какво ще се случи, предстои да разберем кога президент ще започне да връчва мандати. През това време имайте предвид, че трябва да търсим отговорност на политиците, дори когато нямаме истинско правителство. Реклама.